Здравейте, скъпи армейци! Имаме оплаквания малко, че напоследък само ни гледате в студиото. Каза да смениме нещо. Еми, ето виждаме, сменяме нещо. Сега в момента записваме на Теферич, на съвсем различно място. Даже сме далече от София. Не знам дали можете да усетите и морския бриз. А имаме изключително специален гост, само дето по-скоро ние сме на гости. Господин Аспарух Никодимов, за нас отново е чест да запишем с вас. Сега, тук на фона на морския бриз, на красивата природа, по-скоро ние сме ви гости, но измина един доста тежичък сезон за ЦСКА. Защо в крайна сметка този сезон беше толкова труден за нашия любим отбор? Защо беше труден? Та, по принцип, това се задаваше от години наред, защото отбора се подпълваше с недоказани играчи от, и главно от чужбина, защото това е по-лесно от това да си направиш футболисти, да ги поемеш от детско-юношеската школа, нали, да ги внедриш в мъжкия футбол. Това не е лесно нещо и може би много бързо се сменяха треньорите. Нямаше време и за самите треньори да работят с тези момчета. И беше по-лесното да се взимат чужденци на килограм. И затова се докарахме до това състояние. Тоест можем да кажем, че имало сгрешен модел на управление. Сега в момента обаче има нови собственици. Можем ли да очакваме различен модел вече на поведение от нашия любимец? Еми ако не е различен, ще ги изпратим и тях. Това е. Трябва да се работи. Правилно трябва да се работи. Значи трябва правилните хора да си намерят, които разбират от тая работа, защото това е един вид е бизнес за тези хора. Така че и в самия им бизнес, ако има някои, които слагат пръчка, как се казва, в колелото, няма да върви работата. Така че трябва да си вземат хора, които разбират от играта в футбол, нали, да са добри психолози, да умеят да работят с хора е най-важното. Нали, и все пак да са играли и тая игра да са играли малко. Защото някой може да ти подаде някой пас и да не можеш да ритнеш топка, да ще станеш за смях, ще станеш на хората. Така че много неща могат да се кажат, нали, но айде да не ги товариме с всичко, че може да се обиди някой. Значи за момента това, което виждаме е един нов треньор, едни нови ръководители, които са назначени. Първите стъпки, как ви се сториха? Тази пресконференция пространна, над двучасова, съответно новите назначения. Как ви се струва началото на новото управление? Началото не е толкова важно, колкото края ще бъде важен, защото аз не съм я гледал тази пресконференция, защото ми е омръзнало от такива пресконференции, на които се дават обещания. Това ще направим, това ще направим и после всеки почва да си играе ганкеното, както си го знае. И накрая резултата, виждаме колко години вече, какъв е резултата. И хората така малко се обезверяват и почват, нали, да говорят против отбора, против хората. И може би с право говорят за нашите привържени, защото те са малко разглезени, те са свикнали, нали, ЦСКА да бъде винаги на върха, винаги да е водещ отбор, както е било преди. Но трябва да преценим, че се промениха нещата. Много от младите хора рано-рано отиват по чужбина. Едни учат, други работят, нали, не ги интересува футбола. Другите, които ги интересува футбола, някои не могат. Защото талант си трябва за всеко едно нещо. Не само за футбола, за всички професии си трябва и талант да имаш. И най-важното е, че човека, който трябва да ги подбере тези талантли, нали, него го няма. Да. При това положение, какви трябва да бъдат, понеже имате изключително дългогодишен и богат опит, както като футболист, така и като треньор, какви трябва да бъдат критериите за избор на треньор, който да ръководи и съответно на футболистите, на изпълнителите за
отбор като нашия? За мен е много рядко е това, примерно ако не си практикувал тази игра и не си се подготвил след това за тренерската работа, защото тренерската работа е много различна от това да играеш футбол. Но все пак трябва да знаеш как се играе този футбол, защото някой по време на тренировка може да ти подаде някой пас и ако не можеш да ритнеш, ще станеш за смех. Нали, така че нали, това го като отклонение го казвам, но трябва да се подготвиш за тренер. Аз, когато трябваше да ставам тренер, ми предлагаха да стана веднага помощник. Колю Ковачев беше Тулата, беше тренер и искаха веднага да стана помощник. Въпреки, че тогава не отказаха на 29-30 години, ви казаха, той е стар, той, а ти си играл 11-12 години вече в мъжете. Им се вижда, че си много стар, ти на години не си стар. Да. И нали, просто ни отказваха е така набързо. И като отирах в ЦСКА, отначало нали, гледаш, носиш топките, тичаш, нали, само някой да те погледне и ти си готов да му помогнеш нещо, да му, защото си Иван Колев, това те легенди там. Велики имена. Велики имена, Гракаров, Ковачев, нали, след това и Симулията стана треньор. И гледаш нали, нещо да попиеш от тях, да научиш нещо. Сега, нали, вече като започнах да играя в ЦСКА и след това и като треньор, идваха някои момчета, те си мислеха, че всичко са научили в футбола. Нали, обаче се оказваше, че елементарни неща не знаят за футбола, нали, правилата на играта, а вече и най-вече и моженето. Нали, защото в ЦСКА не става без да можеш. А не само в ЦСКА, в тези водещи отбори, Левски и да кажем и други отбори, защото трябва да се изправиш срещу Байерн Мюнхен, срещу Ливерпул, срещу други отбори, такива подобни, трябва да се изправиш и трябва да ги победиш, който ние сме правили. Но като се върна назад, виждаш, че доста талант е имало в тези отбори по това време. Не само при нас. Нали? Като вземеш Левски, като вземеш Славия, Локомотив, нали, за всеки по 3-4-5 души мога да ти изброя, които са били легенди и пример за по-младите. Ще ви се влезе малко в конкретика за настоящия отбор и то конкретно за атмосферата в отбора. Защото в момента има футболисти, с които се вижда, че иска да се разтрогне, но имат договори. Съответно, какъв е по-добрият вариант? Тези футболисти да им се плати някаква по-голяма сума, за да не троят атмосферата в отбора или да се пробват да се внедрят в новия сезон след катастрофален като предишния? Какво ви е мнението като треньор? Като треньор, аз ще го кажа, обаче това е лошо, че трябва да се плаща. Трябва да плаща клуба. Да. Аз имам пък един въпрос към тях. Защо не са внимавали, когато са подписвали? Защо взимаш го? Това не е стихотворение да го научиш на изус и да го казваш на там и насам. Тук трябва работа. Трябва да го гледаш. Нали, аз винаги съм пращал в чужбина скаути да го гледат някой един път, два пъти. Защото един път може да те излъже. Може да има хубав ден тогава и да направи един страхотен матч и викаш, що е велик. И като вземеш после, нито му се тренира, нито нищо и накрая веки, що букух, що го замах. Нали, така, има много такива случаи. Има, нали? Затова трябва всичко да е изпипано както трябва и този, който ще го гледа, той трябва да разбира от футбол. Трябва да е играл, защото защитника играе по един начин, полузащитника по друг, нападател по трети начин. Нали, всеки трябва да си има своите качества за това, за каквото го взимат.
И този, който ще е скаут или там разбирач на клуба, той трябва да е добре подготвен. Съвсем доскоро в ЦСКА нямаше скаутско звено и като питат, примерно, Гриша Ганчев кой е главният скаут, и той казва, аз съм главният скаут. Сега новото ръководство се опита да се държи джентълменски спрямо старото, което на мен по принцип ми харесва. От друга страна обаче, може би за да се тръгне по професионален път, трябва да се знае ясно кой, с какви задължения има и да се каже къде се е грешало до сега, за да се тръгне по нов път. И кой ще го каже? Това е важното. Кой ще намерят кой да го каже? Някой трябва да разбира от тези работи. Иначе, нали, като Тодор Живков, дай това, това лозунгите да дигнем, обаче после някой трябва да работи. Нали, кой ще е той? Затова трябва да има хора, които са подготвени. Не може да взимаш така някой, защото пълно, някъде е играл в някаква В група или къде е... Айде, ако е млад, някой, който може да се учи, нали, да направи някои нови неща, да се научи от някой, става. Обаче ти взимаш играчи на по 25-6 години, които се чудиш защо са в... този клуб и изобщо защо са в футбола. Имаше един такъв случай с Йоан Бъй, който играл в ЦСКА. Много пъти се чудахме даже наистина защо е в футбола човек. Да, да. Еми, не, той не е виновен. Момчето иска, примерно, иска да играе и хубаво му е така. Дават мои пари отгоре на това. Нали, какво лошо има в това за него? Нали? Що ме излъгал някой да го вземе? Да. Или другия е излъгал, че е излъгал клуба, че е направил нещо велико. Няма. Те хората, големите клубове става. Просто те имат и психолози, те ги изследват. Не взимат така случайно някой, не дават те големи милиони за някой футболист, който не е подготвен във всеки един аспект. Това няма да стане никъде. От тази гледна точка, между другото, изглежда смислено решението на новото ръководство да вземе сега по-малък брой играчи, през зимата още един и още една група играчи и следващото лято още. Тоест да се изгражда постепенно гръбнака на този отбор на база именно на внимателно гледане и критерии какви футболисти да се взимат. Дали ще са последователни обаче в това отношение? Ще проживеем, ще видим. Но трябва да се види най-важната фигура, трябва да знаят, че е треньора. Не е началника на клуба или някой друг там. Най-важният е старши треньора. Той трябва, последната дума винаги трябва да е него. Аз, нали, когато станах, му съм казал на Георги Христов и на другите. Нали, не, че искам да съм най-важния, но трябва последната дума за някой играч, който се взима, защото съм го гледал след това на видеозаписи по един път, втори, пети път и гледам, нали, различните неща, как изпълнява, нали, как се държи, нали, дали се подсигурява с колегите. Нали, те са, да не ги изреждаме, много компонентни са, по които можеш да съдиш дали този играч ще ти бъде полезен на тебе. Нали, това кой трябва да го направи? Трябва аз да го направя, защото аз ще работя с него. И ще разчитам и ще му възлагам задачи на този човек. Съответно ще носи отговорността, да, след това. Да, отговорността и е... Аз също я носа, защото аз ако не съм го подготвил за тази задача, значи аз съм виновен. Така че те са взаимни нещата. И така съм работил. И, нали, разговори с играчите... Аз, къде се казва, съм бил загърбил семейството си в много, нали, от тези години и децата, така някой път са... Не, доста време са израствали без мен. Така че трябва да си се удая в едно нещо, което го правиш, защото спорта... Той да отминава днес, да отминава утре и като се обърнеш и няма нещо около тебе. Така че сложно, сложно е, не е толкова просто както си мислят някакъв, е, риташ топката там и това.
Да, риташ, ама зависи как е риташ. И на къде е риташ. Така че... А те трябва да се гали първо и после накрая да изриташ. Като любима жена. Да. Е, не, любима, не. Това е, тук ще е грешно. Чак толкова любима сега. Некой път се случва, ама с някой се случва. Интересен е въпросът, който голяма част от хората си задават. Колко време е необходимо на един треньор, за да реализира, да внедри своите собствени идеи? Тоест, колко време ние трябва да имаме търпимост, да чакаме един треньор, когато бъде назначен в ЦСКА, за да искаме резултати от него? Различно е. Различно е, обаче в ЦСКА, Левски и другите отбори в България, той иска веднага, моментално. Той трябва да е подготвен. Трябва да е подготвен треньора, като го вземеш да е готов, ама всеки отбор е различно и щеш не щеш в първите месеци ти ще правиш някои грешки. Mm-hmm. Нали, защото не познаваш качеството, характера на дадения човек и не можеш да си изградиш прямо да, така, картинки за състоянието на отбора, за този човек, нали, трябва да му видиш характера, нали, дали понася незгоди, много неща са. Нали. Индивидуалният подход спрямо да, футболистите. Да, именно. Аз постоянно съм разговарял с играч, така, къде ти е по-добно да играеш това, ти на това после искаш, но, нали, нали, разпитам ги всеки, нещо, че знам кой на къде играе и за какво е взет в клуба. Аз отново го питам, някой път, Спас Живизов, примерно, вика, бе, знаеш, че от задна позиция ми е малко по-удобно, по-така, нали, викам, хубаво, айде, ще слоня. И като тръгне отзад, няма спиране, брат, че той като танк върви и... Газе всичко наред. Нали, после Стойчо Младенов, Ради, като дехме, вече скоростта се дигна много в отбора. Това беше един перфектен отбор. Но полека-лека се гради. Отбора не се гради за един месец или за два. Нали, даже да вземеш и много добри футболисти, пак си трябва известно време. На вас колко време ви трябваше горе-долу да изградите облика на този отбор, да, така да го видите като ваша визия и реализация? Еми аз това казвам, че бързо трябва да стане, защото още първата година, ако не постигнеш успехи в такива клубове, айде да заминаваш. Тоест няма как да има търпимост? Няма, няма. Абе там муха. Така че бързо трябва да става, ама... Това е грешно, грешно е до някъде. Сега някой път се получава, някой път не се получава. Зависи се от самия подход на треньора. Как се държи с играчите, не да кажа да им се кара, защото бъркат. Аз съм, примерно, съм взимал някой. Ела да ти покажа сега това, успокой се, ти можеш това, можеш това, но те работи си ти грешни, еди какво си, еди какво си. Тоест повече поощрението работи като подход. Психически трябва да го подготвиш и психически това е. Защото като го видиш, че може, че е добър техничар, нали, че може да изпълнява задачи. Вече и ти като ги опознаеш и знаеш кой какъв характер има. Нали, едни са по-твърди, други са по-мекошави, трети може да лавират. Различни са хората сега. Той и живота е така. Това си е наука. Наука си е. Не е просто работа да си един тренер и почваш свирката. Мирно, айде, давай, край. Не става, като в казармата не става. Той в казармата си трябва пак ред, нали? Не може един с десния, другия с левия крак да върви. Трябва да има някакъв ред. Преминавайки вече повече към историческата част, искам да започна малко от вашата кариера като футболист. Кои бяха тези качества, които ви изградиха, за да тръгнете от този път и да стигнете толкова далече? Еми, първо, качества за футбол са, трябва да го можеш. Той не е само за футбол, ами за всеки занаят, нали, трябва
да имаш желание, мерак, да имаш кресика. Да... Аз, откакто се помня, например, съм израснал с топка. Въпреки че и на село, аз до 7 години съм живял на село, село Богьовци се казва моето село, Софийски окръг е, Шопско, и съм шоп, как се казва, но на 7 години отидах в София и от тогава, нали, в махлата бяхме доста момчета. И като ходехме на училище и като се върнахме, и до тъмно сме играли футбол на улицата. Бяхме си начертали игрище, врати и всичко, нали. И това почти всеки ден сме го правили и сме играли футбол. И човек се ушлайфа, как се казва. Тоест отдадеността е била. Да, и аз на доста късна възраст започнах да тренирам футбол. На колко години? Сигурно бях на 15-16 години. Организирано в септември София. Нали? И то така стана, че аз, защото бях славист, тогава баща ми беше от Славия и аз бях славист. Ма те имаха много хубав отбор. Не знам, вие сте млади, не ги помните. Имаше едно момче, Халф беше, Пешо Величков, той беше млад. Ма, такъв елегантен играч беше, страхотен играч. Ташков имах един централен нападател, той беше по-възрастен такъв и така ги учеше и после стана и тренер и беше и на национален отбор. Александър Василев Чоко, му викаха, той беше от Красна Поляна, там от нашия квартал беше. И други, Мишев, един от Горна Баня, аз ги знам всички, мога да ги изреда, ама айде да не стане, да не отъкчиме, нали, нещата. И започнах, в квартала играехме, всеки събота и неделя там, или неделя, или събота имаше матч между кварталите. Нали, и аз започнах там да играя в Сава Михайлов, се казваше този клуб. И живеех в Западния парк и те почти се сливаха двата квартала. И ме вземаха да играя в техния отбор. И си играех център нападател в началото и вкарвах доста голове. Защото играх и много добре с глава и с двата крака, почти без разлика, беше ми седно с кой крак ще играя, което е редко във футбола. И започнахме да играем и вкарвах голове едно друго и имахме едно уче в нашия вход. В Западния парк, къде се преместихме, защото аз в Орландо си живеех първо и след това се преместихме в Западния парк. И в нашия вход имаше едно момче, Данчо Асенов се казваше. Той играеше в Септември София в юношите. Учеше в техникум Сталин. И Сергей Йоцов един ден му беше казал, бе, там в казаха, че в Западния парк имало едно момче, така играе в Сава Михайлов, познаваш ли го? И той показва, бе, ние сме в един вход с него. И той ми доведе го. И така стана. И отидах и същата година ме замаха в Националния юношески отбор. И така тръгнах работата нагоре. Как се стигна съответно до трансфера в ЦСКА? Еми, войник. Войник отидах в ЦСКА. Въпросът е, че в ЦСКА то винаги е ставало по един същ начин, но там е имало изключителни имена. Как става така, че от тази огромна селекция от хора, които могат да изберат, избират вас? Еми, сигурно се преценили са. Все пак аз бех... 2 години капитан на национал отбор станах след това. Нали, първата година в Румъния участвахме. Нали, там само 2 мача играх, защото аз си бех нов човек и още те по-възрастни играеха от нас. След това
ме избраха за капитан, нали, гласуваха там между юношите. И ме избраха за капитан и 2 години всъщност бех капитан. И в Англия трети ли, какво станахме там, не си спомням. Даже стана така, че за финала трябваше да се класира, защото играхме продължение или какво играхме. И равен матч завършихме и трябваше с жреби. Mm-hmm. Обаче аз вземах тегли жребия и не успях, как се каза. И всъщност се класирахме 4-ти. И това все пак си успех беше за България. И така, полека-лека и те ме разбраха, нали, кой съм, какво съм. А пък в септември в мъжете играех и вкарвах много голове. Нали, то бе група едно време, знаеш какво беше? Там убийство имаше. По Куйнаре, натам, сам се играеше, беха... Бе групата беше по-силна от тази А група сега къде. Да. Нали, много такова силни футболисти имаше. Нали, те изъзнаха оттам и национали, какви ли не. Обаче само българи играх и в септември имаше 3 терена. Един Тревен, където се играх официалните мачи, и 2 или 3 ли имаше, сгоря. Пълно беше с играчи. От юноши, от деца, от всичко непрекъснато. Сега не виждам такова нещо. А имаше и това 57 училище. Аз оттам и започна треньорската кариера, нали, от този терен. Също беше хубав терен. Децата играят там. Имаше и сгори, нали, такива терени отстрани. Но все пак беше някакъв терен и можеш да играеш. Можеш да проведеш и тренировки, и състезания. И имаше къде да си играе. Сега всичко се построи, всеки гледат, нали, всеки празно пространство да го направят на блокове. Те деца къде ще играят. И затова те от малки, не, трябва да учи, нали, и го дават. Да учи френски, английски. И така и си отиват нещата. Тоест спортната инфраструктура е оказала влияние на цялостно ниво на футбола, което сега вече... Ако няма къде да играеш, какво ще играеш? Няма, трябва бази. Във всеки квартал, според мен, трябва да има някакви там, в градинки или в мини стадион, такива терени да се направят. Нищо не се прави за това нещо. Нищо. Некой, ако ми каже, тук има... Напротив, закриха много такива терени, ги вземаха и построяваха сгради в тях. В ЦСКА кои бяха фигурите, които така ви оказаха най-голямо влияние, когато влязохте в съблекалнята на нашия бар? Аз казах и преди това, че, нали, те бяха от по-старите. Бяха Кирил Ракаров, Иван Колев. Те беха така от най-възрастните. Даже Иван Колев мисля, че беше. Или... Те беха с Кирил Лакаров, беха двамата капитани на отбора. И по-малото поколение начало с Цанев, Якимов, Гаганелов. Там заварихме Стоян Руданов, вратара, Панталеев, Лейка, така му беше Пекора. Ранков, дясно крило беше. Нали, това беха, те беха по-голями от нас и по-малки от най-старите. И ние вече след това дойдехме, нали, аз, Пенът, там имаше още някои момчета, които не успяха много да минат. И ние с Пената сме набори, 45-та година сме и двамата, и от юношите си вървиме заедно и така. Съответно, вие, както и вие, така и Пената, как се утвърдихте като лидери на този отбор? Защото отиваш като едно младо момче с изключително големи хора в съблекалнята. Как самият ти ставаш лидер в този отбор? Ами как? Гледаш, попиваш и прекопираш всичко. Изпълняваш, носил съм топките, не е било обидно за мен. Мрежи с топки се изнасяха, нали, с които да се тренирам.
знаеш, си имаш си ред някакъв, най-младите носят топките, после ги събират, нали? Защото има един домакин, обаче той домакин не може да тича на всеки да вземе тези неща и младите и ги правим тези неща. Нали? Нито е било обидно, нито нищо и я свършваш тази работа. И така се гради не само приятелството, ами и ти самия като човек въвеждаш ред в нещата си и си знаеш задълженията и го чувстваш, че си задължен да го правиш. Нали, можеш и да не го правиш, ако искаш се правиш на перде и на това, а не ти пука. Никой нищо няма да ти каже сигурно. Обаче друго е, че трябва всичко по ред да си върви. Не може да прескачаш по една, по две стълби и да свършиш работа. Нали? Все някой път ще се спънеш, някъде ще паднеш. Така полека-лека. А друго беше, че той Иван Колев отначало така ни викаше, да, той от желание да видиш какво нещо той на игра до 37-8 години ли игра. Обаче беше страхотен играч, беше първо така злобар в играта, че те изяде жив. Значи беше, а имаше и качества. Той, те му викаха българския купа. Той имаше един французин голям играч, беше един от даже златна топка на Европа ли беше взимал. Така му виках и на Иван Колев, българския купа. Беше много добър играч. Също Ракаров. Беха се националите от ЦСКА по 9-10-11 души. Даже имаха и резерви в националния отбор. Преди това, като беха този отбор преди нас. Бошков там, Симулят, те вече свършиха, Беланов. И дойдеха те по-младите. И Цанев беше капитан на този отбор, Колю Цанев, Бог да го прости. И той обаче беше като закрилник. Помагаше много на младите. Нали, ни помага и така се сприятелихме. После бяхме много близки с него дълги години. И вече, нали, Якимов и ние по-младите, а те бяха, примерно Якимов и Гагенелов бяха 41-та година, ние с Пената бяхме 45-та, Стоян Йорданов 44-та, после дойде Данчо Филипов и той 46-та. И така горе-долу, нали, с малка разлика и полека-лека, обаче треньор стана просто Романджиев, защото началото не вървеше работа. Той беше един психолог. Той нямаше да повиши тон, нямаше нищо. Викнете, говори с тебе, така. Нали? Искаше да разбере кой какво знае, какво може, всичко. И бавно, спокойно ти говори. И ти седиш и с отворено стая и го слушаш. Защото и той е играл в футбол. Верно, бил е десен бек на времето, ама е участвал и в националния отбор. Има мачове. Така че не е случайен човек. Но иначе беше културен човек и явно, че имаше знания в футбола. А той самия продължаваше и да се учи. Да. Нали, защото играхме с Интер, които бяха не само европейски, и световен шампион. И ние три матча играхме с тях и той прекопира някои неща от техната тактика, защото тук нямахме информация. Да. За това кой как играе, къде или в чужбина да те пращат в тези ранни години. И той явно, че е намерил начин и си ги беше прекопирал нещата и ние така ги бяхме блокирали три мача. Накрая едва ни биха с един гол там нещо. Не мога да попитам за този прословут трети мач с Интер. Защо се прави на италианска земя? Защото дадаха много пари на Футболния съюз. Това е цялата работа. Тоест Футболния съюз се оказа предател към ЦСКА. Взема милиони за тази работа, за да играме там. И не биха 1-0. Да. И то
15-20 минути Интер играха така, страхотен футбол, обаче после леко-леко изравнихме играта и имахме възможности, пак можеше равен да завършиме, обаче вратара им пази страхотно на този матч и не биха 1-0. И така превършихме. Ако не се беше играл матч в Италия, по-голям ли беше шансът? И естествено, че по-голям. Естествено. Така беше. Обаче нищо не стана, защото явно, че беха продали матча и понеже ни купиха един рейс Барейрос, един много хубав рейс купиха, а те Министерството на отбраната го беха поръчили предварително, обаче пристигането му съвпадна след тези матчове. И се едно ЦСКА продава матча. Те продаваха матча за един рейс. Да. А то не е така. И до сега ги има тия митологии, макар че ви е много хубаво опровергати във вашата книга. Не, няма такова нещо сега. Ама сега, какво можеш да кажеш? Не можеш на всеки подобно да обясняваш какво е станало и как е станало. Но вано, че все пак хората, защото ЦДНА преди това, преди нас, нали беше, ЦДНА се казваше, те изиграха някои мачове, където така вече се чу това име в Европа и ние вече го доразвихме сега. Да играеш с Интер 3 мача и да пък другите ги биеш като мача от Дирек, къде се казва. И започнаха да се съобразява с ЦСКА. Освен мачовете с Интер, кои са тези, които са ви останали толкова дълбоко в съзнанието като най-велики мачове? С Аякс мачовете. Те мачове, къде ги отстранихме на третия мач. Това беха и те беха световни европейски шампиони беха. А пък като погледнеш отбора им беше само звезди, целият национален отбор на Холандия. Те в този момент беха една от водещите сили в Европа, пък и в света. И ние имахме добри играчи, имаше и много добри играчи. Обаче тогава силно беше грешно, че не пускаха още да си гледа в чужбина, да научиш още много неща и за национален отбор да си още по-полезен. Това нямаше право. Ние не продаваме футболисти, ние хората не си ги продаваме. Имаха си някакви правила, а сега може би то не зависеше сигурно от ръководителите на футбола, а от правителството и от строя, в който живеехме. Въпреки, че не беше толкова лош, колкото го пишат. Живота тогава беше нека си по-спокоен, всеки си знаеше какво да прави. Ама както и да, може би в някои неща не е имало свобода, и в словото и в други някои неща. Нямаш някакви права, ама нека си, може би като деца и това сме отраснали без да осъзнаваш някои неща. Не мога да кажа точна оценка за всички тези неща. Но иначе пък имаше грижа за спорта. Това почнаха бази и това да правят всичко, правяха за младите. Сега някъде да си видял някой стадион да са построили, освен това на ЦСКА. Бътнаха го, за сега не е построен. Надяваме се скоро. Дано да го построят. И няма, всичко загърбиха спорта и... Ще мисля да си поговорим малко за сложното преминаване от футболната към треньорската кариера. Какво се променя, когато в един момент си много добър футболист, отличен футболист, но трябва да преминеш вече в съвсем друга роля и съответно как се прави този преход? Как? Зависи си пак от човека си, зависи. Ако си сериозен човек и си решил да се занимаваш с това, трябва и да почетеш малко. Не само за футбол, трябва психология да учиш, защото вече говориш с хората, отношението с други, когато си, защото аз като станах треньор, имаше играчи, с които съм играл.
Аз им казах, вижте колко момчета, до сега сме яли, пили заедно. Дай Боже да има успех и пак може някой път да се почерпиме заедно, но ще ме, аз съм ви шефа вече. Така че, ако имате нещо към мен, може ми го кажете в лицето, нито ще ви се обида, нито ще, защото може и аз да бъркам. В такива отношения, нали, съм говорил и съм се разбирал с играчите без проблеми. Кой ви беше най-трудният момент като треньор? То всеки ден е трудно в ЦСКА. Абе всеки ден. Всичко и ти на тренировката трябва да внимаваш. Абе, трябва да си се на пръстен, къде се казва. Няма отпускане там. Има ли някаква такава серия от мачове, които не са се получавали, тогава психологическото напрежение, да кажем, да се е покачило повече? Е, това се е случило в... не е серия, ами в един-два мача може да се случи най-много. ЦСКА повече не може? Не може, на третия мач си навън. Това е положението. Сега обаче, между другото, се показва вече доста по-голяма толерантност за такива периоди, дето без гол, без победи. Не, това е... не са виновни треньорите, аз да ти кажа. Ама те почти няма български треньори. Да. Какво ще правим нататък, не знам. Защото няма и български играчи. Да. Да, сега не мога да кажа, това ми хареса много българина, някой да ти хареса страхотно. Сигурно и ти не знаеш кой. Аз имам някои български треньори, между другото, които много ги харесвам. Аз, примерно, и до сега не мога да разбера, не знам, ще ми е интересно още обяснение. Треньор като Христо Янев, защо му се даде толкова малко време в ЦСКА да работиш? От според мен той има потенциал. Той е умно момче, аз съм бил треньор на него. Умно, разумно момче. Ами, виж какво са. Те колко 7-8 години, виж. Тук вече, защото те са болни, че трябва да станат непременно шампиони, да станат, да отидат, нали, международни, такова да вземат доста пари и това. Ама не става така. Трябва да се подготвиш първо, трябва търпение, трябва. Търпение. Сега, никой не се ражда научен. Аз това ти казах, че като отидахме на тези курсове в Италия, 45 дена ли, колко бяхме с Сашо Костов, Мони Симеонов, вратара на Славия, и Янко Динков беше треньор на Марек. Да, така, промени ми се цялото знание за тренировките. Гледаш така с отворени очи. И футболистите как се раздават в тренировките и упражнения. И вече се снабдих и с литература и почнах сам да се уча, нали, в това. Защото дъщеря ми беше във Франция и оттам ми казах да ми купи такива книги за Франция. И смесих малко нещата. И се получаваше. Сега внимавах, обаче трябва да внимаваш. Не конска пъци и да казваш, това трябва да го направите. Това трябва да се съобразяваш все пак какво могат да правят твоите играчи и какво не могат. Нали? Но това си е наука. Сега няма какво да се хвалиме, обаче който подминава тези работи, няма да успее. Ако си мисли, че всичко знае човек, мисли, че знае всичко, а някой път знае, че не знае нищо. Много ми интересно, какви са били отношенията ви тогава с ръководителите на ЦСКА? Защото сега се говори, да кажем, предишното ръководство в лицето на Гриша Ганчев, че имало пряка намеса в работите на отбора. Ви тогава като треньор, като футболист, поддържахте ли изобщо някаква връзка с началниците, с шефовете на ЦСКА, или те не се бъркаха изобщо в процесите? Абе, от време на време се бъркаха, аз това така за този чопър. Той се умееше да такова, искаше да се бърка, той да е това, демек, че едва ли не, ако не е той, отбора няма да стана. Нали, даже в много моменти е пречил. Но... Как се справяхте в тези ситуации? Еми как, аз не знам как съм се справил. Той ми е казал много пъти, трябва да идваш преди мен да ми казваш това, това.
нали, нещо да направим. Викам, добре, за какво да идам аз? Ако имам нещо да кажа, ще ви го кажа. Иначе аз какво да науча от вас за тренерската работа? Нищо не мога да науча. Това само трябва да си губа времето. Така е. Не, аз не съм го казал така по този груп начин, но в нали, горе-долу по този път съм вървял. И той искаше да е главната фигура на това. Фестов, един началник трябва да е в нелегалност малко, нали, за да го уважават. Много добре трябва да се отнася с играчите, да постави точни правила, кой какво задължение има и да си върши всеки работата. Не само да биеш тъпана, нали, а трябва работа. Работа трябва. И то работа, от която разбираш. А иначе мога да правиш много бели, с много работа, защото имаше и такива треньори, които трябваше на тренировка да избягаш по 10-15 км, все едно темпо, тичаш и вече до тук ти дойде, не можеш и да мислиш вече. Само автоматично, ако можеш още мускулите, ако не, ти се схванат да тичаш. Имали сме и такива треньори. Интересен ми е още един въпрос, който искам да обсъдим, а именно структурата на детско-юношеския футбол, на детско-юношеските школи, академии. Сега в момента знаем, че имаме проблем в това отношение. Тогава как бяха структурирани по ваше време? Как? Аз, нали, за мен си мога да кажа, с голям мерак отидах да работя с децата. Нали, защото сега аз, верно, при мен така се получи, че аз днес съм играл футбол, отутре трябваше да станам треньор. И те деца, нали, знаеха кой е ЦСКА, кой, всичко се знаеше на изуст, имената на играчите, нали, и ме гледаха с такива отворени очи. Нали, обаче аз всеко едно упражнение съм им показвал как е правилно да се направи. Нали, то това е работата на този треньор. Да покажа личен пример. Лесно е да тичаш там след топката и да я риташ. Единия рита с палеца, друг по друг начин, нали, с вътрешни крак, трети само с външен може или така и оцелва. Нали, специални упражнения трябва да се правят постоянно, но, нали, децата трябва да ги учиш, показваш. Личният опит при тях е най-важен. Нали, особено в подготовителните групи. И аз затова исках да тръгна оттам, за да знам, че съм изучил както първи клас до 11-ти учиш, това е в футбол да се повтарят нещата. Няма, никой не се е родил научен. Има зареден вътре, в тебе има някакъв талант, трябва да го доразвиеш. Това е. Знам, че един от големите проблеми на съвременните школи са колко родителите се бъркат в работа на треньорите. При вас имаше ли такъв проблем? Родител да дойде и да иска нещо, примерно да иска детето му да играе? Имаше някакви опити такива, обаче аз ги парирах бързо и не още, не минавах. Не е било проблем при вас? Не. Не още. И вече вървях към края на разговора, като последен въпрос. В предварителния разговор си говорихме като цяло за това какви са били взаимоотношенията в футбола. Искам да обърна внимание на това нещо. Уважението към противника, към врага, дори не, защото в момента се говори за врагове, нали, ЦСКА Левски. Според мен това трябва да бъде спортен противник. И като цяло, как се изграждаше това уважение, това имидж на отборите, което сега липсва? Ами, имаш уважение. Уважение. Публиката си беше едно, нали, левскарите, сакари, те бяха непрекъснато така. Обаче, в много случаи, поне половината отбор или, да кажем, две трети от ЦСКА, от Левски, от Славия, играчите отиваха в националния отбор. Тогава се правиха и по-дълги такива лагери за различните мачове и различни първенства. И там всички си бяхме приятели.
И оттам полека-лека тръгва нещата и вече остава уважението на терена. Нали. Някой път се случват сблъсъци и такива неща. Нали. Спортна злоба. Спортна злоба и се случи, нали, да влезеш и по-трудно някъде и да се скараш. После си стиснеме ръцете, извиниме се един на друг и си продължаваме. И, нали, сега не знам как са, какви са им отношенията, нали, и не се, съм се интересувал, но тогава беше така. Ние с Сашо Костов бехме в Италия, където казвам на този стаж, Мони Симеонов, айде с него от юношите се знаем още, не. Сашо беше по-голям и други такива приятели съм имал от Левски, много приятели имам. Нали, Йола Джов, и Янко Кирилов, и Кирил Ивков, Меци Веселинов, да, бяхме си приятели. И не само с тях, с всички отбори почти. Някой път е имал сблъсъци, ама отидеш, извиниш се след мача и това. В рамките на джентълмен. Да. Сега, ако те приеме, приеме. Ако не те приеме, това си е негова работа. Не е длъжен да го приеме, нали? Но в повечето случаи не е имало проблеми. Господин Никодилов, за мен този разговор беше изключително удоволствие. Смятам, че той е исторически, защото е изключително важно за нашите фенове да знаят, че ЦСКА е клуб, който не започва от тях и няма да завърши с тях. И от тази гледна точка за мен наистина такива разговори са много важни, много ценни и хора като вас са богатство за нас, за да можем действително да ги проведем и вие наистина се явявате една жива история за ЦСКА. Не съм само аз знам с какви играчи съм играл, нали, които са, за мен са пример за всеки отделен пост, нали, погледнеш Пенев, Гаганелов, всички после на някои, които съм бил и аз тренер, не знам, има хора, които плюват единия отбор, другия. Защо? Това не знам. Аз покрай този спорт, вместо да ни обединява, те някои искат да се разединява. А колко останаме? 6 милиона ли колко? Сега слушам по телевизията, че сме останали 6 милиона. Значи бехме 9 почти в един момент. Къде са тези 3 милиона другите? Всичко се е измело от такива хора, където, нали, се плюват и мошеници и други. Това не трябва да продължава. Нещо трябва да се направи в тази държава, за да се спре това нещо и да бъдем като юмрук. Нали, иначе няма оправяне иначе. Не може всеки сам по себе си не може да направи една държава. Няма как да стане. Ако не се обърнат нещата, не ни се пише нищо хубаво. Ами това са изключително силни думи за финал. Още веднъж изключително много благодаря за този разговор. На мен наистина беше огромно удоволствие. И за мен беше приятно да си спомня младежките години. Нали, аз като ги говоря тези нещо, ми минава така през филма. Някой момент даже много моменти такива и трагични, има и, нали, и контузии на приятели съм виждал и хубави работи ставали, нали. И така си вършаш филма назад и си спомняш и викаш, аз съм бил жив, бе, нали. И така стават нещата. Скъпи армейци, сигурен съм, че и за вас този разговор ще бъде изключително удоволствие, както беше за мен. С господин Никодилов разговорите минават изключително бързо, никога не са достатъчни, ще се опитаме да направим още и още, но към този момент мисля, че този разговор е достатъчен. Ако той ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за нашия канал, подкрепяйте ЦСКА винаги, каквото и да се случва. Ако желаете, можете да станете членове на нашия канал. Ако го направите, ще има за вас още една част, която ще бъде специални въпроси от наши членове за господин Никодилов, които можете да чуете. А ако се присъедините към нас за следващите гости,
вие самите ще можете да задавате вашите въпроси. Отново благодаря за вашето търпение. Надявам се, че червената общност ще продължи да расте. Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Ебе, ако мога и аз да ги поздравя. Разбира се. Нали, защото без тази публика ЦСКА нямаше да е това, което е. Нали, така трябва да се продължава, но все пак и разумно трябва да изискам от този клуб. Защото сега сме в криза и трябва всеки с каквото може да помогне. Нали, било с съвети, било с нещо друго, не знам сега с какво може да стане. Но всеки да прецени с какво може да помага и да се върнем там, къде бяхме. Иначе няма да има успех. На мястото на ЦСКА е само едно, навърх. Да, то е ясно къде. Аз друго място не признавахме.